Верно ти е водно. Така на шасти минеси. Мечени, само леко и задържане с ли мисъл. Чакай, стой. Той да правим една хубава стойка. Айде, те сега задържане само. Цък. Задържане копче леко. Мечене мадър. Продължително мечене. Мечене Олески. Що не иска да снимаме, Румене? Не иска да снимаме. Сергей ми памет сигурно.